Ако често си казваш заслужавам го, чуй какво може би се случва. Тежък ден, заслужавам една чаша. Скарах се с някой, заслужавам една чаша. Работих много, ама разбира се, че заслужавам една чаша. Стресиран съм, заслужавам много повече от една чаша. И забележи какво става. Наградата започва да се свързва с неприятната емоция, която изпитваш. Следващия път, когато си зададеш въпросът заслужавам ли го, първо се попитай, това награда ли е за мен или е начин да не чувствам това, което чувствам. Защото двете неща далеч не са едно и също. Сподели мнението си относно това съдържание в коментарите или на лично съобщение. Прати това видео на някой, на когото смяташ, че ще бъде полезно. Шерни го, за да стигне до повече хора. Надявам се да ми дадеш един лайк и да последваш профила ми. А аз, както винаги, ти желая да имаш прекрасен ден и да останеш трезвен. Чао, чао!